Следващите минути на фокус ще бъде членството на България в Европейския съюз. Какви са ползите и минусите за страната ни? Днес се провежда и форум под надслов 5 години след присъединяването на България към Европейския съюз, равносметка и перспективи. Гост в студиото с предварителна информация за събитието и данни е Ясен Георгиев, изпълнителен директор на Института за икономическа политика и организатор на форума. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители! Преди да поговорим за самия форум и дискусията, която предстои, да ни разкажете малко повече за вашите анализи в тази насока. Вие в момента извършвате едно проучване и доклад по темата. Би било интересно да ни кажете данни в аванс, въпреки че знам, че към края на годината ще ги представите официално. Да, точно така. В момента Институт за икономическа политика работи по анализ, който има за цел да види каква е позицията на България по водещи политики на Европейския съюз и в частност как България участва в процеса на взимане на решение. Тъй като до голяма степен има едно съмнение в страната, което понякога се потвърждава, понякога се отрича, че България е по-скоро обект на европейски политики, отколкото участник в процеса по разработването и приемането на такива. А не е ли така? Зависи от сферите, които разглеждаме. В голяма част от сферите, разбира се, може да се каже, че според нашия анализ до този момент, както вие казахте, ние сме в първоначална част на нашия анализ, до голяма степен виждаме, че не винаги България има активни позиции по много от политиките, които се разработват. В кои политики нямаме активни позиции, би трябвало да имаме? Това, което имам предвид, когато казвам, че нямаме активни позиции, е фактът, че когато имаме, така да кажа, позиция, която идва от Брюксел, ние много често или се съгласяваме директно с нея, или съвсем леко я формулираме преди да я потвърдим. Много по-активно можем да бъдем, в областта на външната политика на Европейския съюз, тъй като външна граница на Европейския съюз България може да се възползва от позицията си. Разбира се, не бих казал, че това да сме външна граница е минус, а от този факт можем да изведем много дивиденти. Как може да стане това? България е средно голяма държава в европейски мащаб и когато говорим за възможността на България да влияе върху процесите, често казваме, България е малка страна, от нас нищо не зависи. Напротив, когато гледаме броя на депутатите в Европейски парламент, които България изпраща, когато гледаме броя на населението и бих казал, че България е средно голяма за европейските мащаби страна, която от друга страна е достатъчно малка, за да има активна политика в региона, без да бъде обвинявана, че развива различни форми на доминация, или по-скоро регионална доминация или аспирации към съседните страни. Какви са другите сфери, в които можем да действаме по-активно? Другите сфери са, разбира се, актуалната многогодишна финансова рамка, която предстои да бъде обсъждана тази година. Това е една сфера, в която Институт за икономическа политика в момента също работи, анализирайки позициите на България. Това, което всички знаем, България застава, поне това, което е обявено до сега, зад по-строгата финансова дисциплина, разбира се, без това да засяга данъчната политика и хармонизирането на данъчната политика в Европейския съюз като цяло. Да, аз тук обаче ще си позволя пък да цитирам Deutsche Welle, които казват в свой коментар: България отличничката, в която мъчно се живее. Симпатичен президент, здрави финанси, решителен курс към икономия и борба срещу корупцията. Обаче българите отдавна са се разделили с илюзиите. Факт е, че статистически България изглежда много по-добре, отколкото ние възприемаме страната в момента. Това, разбира се, се дължи на това, че членството ни в Европейски съюз има много непреки ползи за българите, които ние не усещаме всеки ден. Това са до голяма степен неща, които получихме пасивно от Европейски съюз, като по-ниските цени за телефонни разговори. Много добре си спомняме как преди 5-6 години какви цени плащахме за мобилни разговори в България и извън България. Друг такъв пример – свободното придвижване на хора, капитали, услуги и стоки, което в крайна сметка е много голямо постижение на Европейския съюз. Това, което трябва да се отбележи е, че въпреки, както споменахте вие, Deutsche Welle, въпреки много
положителни черти, които Европейски съюз донесе за нас, част от които ние постигнахме, други, които получихме просто като членове на Европейски съюз, като страна, която трябва да се съобразява с европейското законодателство, факт е, че макар да не искаме и макар да отричаме и макар това да не се казва открито, малко или повече България все още не е пълноправен член на Европейски съюз. Официално ние сме пълноправен член от 1 януари 2007 година, но все още продължава да действат ограниченията по линия на споразумението от Шенген, продължава да има ограничения за свободната работа на българи в стари страни членки на Европейски съюз. Има и механизъм за мониторинг и оценка. И мога да ви кажа, че за съжаление в много немски институции, които се занимават с проблемите на Европейския съюз, България и не само Румъния, все още е в тези дирекции или отдели, които се занимават с страните, които се присъединяват към Европейския съюз. Следователно, колегите в Западна Европа още не ни разглеждат като част от единния вътрешен пазар, а по-скоро като част от страните, които предстои да се присъединят към Европейския съюз. В тази гледна точка по-скоро положителен ще бъде вашия доклад и изводите от него или... До голяма част на докладът, който ще представим в втората половина на годината, ще бъде до голяма степен балансиран и той цели до голяма степен да представи позициите на България, които в някои сфери наистина са активни, както въпросите за икономическа и финансова дисциплина, но от друга страна ще има критика, разбира се, по политики. Критиката, разбира се, че е градивна, когато е на място и е целенасочена. Какви съвети бихте дали? Бихме дали, България има защо да се гордее с стабилната си финансова политика, нещо, от което всички ние усещаме всеки ден. Това са позиции, които България трябва да постоянно да изнася напред, да ги рекламира и да ги отстоява, защото много пъти се случва така, че в Западна Европа средностатистически човек и не само средностатистически човек, но и експерти, които се занимават с теми свързани с Европейски съюз, не знаят каква добра финансова дисциплина имаме ние. Така че нека да не превръщаме строгите бюджетни ограничения и финансова дисциплина в самоцел, ами по-скоро да ги комуникираме по-открито с партньорите от Европейския съюз, да видят, че все пак има сфери, в които ние отбелязваме много, много добри резултати.